Окей, продължаваме с GTA 4. Аз съм Max Place. И днеска няма да си представя всъщност какво ще правим. Та, нека просто да бягам. Уоу! О, фак, сега тук се ми показва за парка, за другите глупости, за 5-те глупости. Та, в миналият епизод също така разбрахме, нали, че нашият герой мечтал да дойде в Liberty City. Нали, за да се слави с кварталите, да бъде голям, нали, да има пари, да има големи къщи, да има момичета, нали, с големи... Разбирате ме. Така, сега трябва да вземем кола. То тук наблизко няма нито една количка. Окей. Искам една хубава и прилична кола и тая. Аре, бе, вземи му колата. Ай, веди го от колата. Не съм крейзи. Сега не ме беч. О, не ми почва и пак с тъпото радио. Значи сега трябва да ходим до Роман. Тук... GTA 4 е с много по-различно каране, отколкото GTA San Andreas, нали? Докато се науча... Ще ми отне малко време. Така. Ще спра се прибивам, обещам. Шет. Ох, не! Защо? Погледнете, леварте се какъв красив град е. Опа. Да, малко назад някой бели. Шет! Защо трябва да е толкова сложно карането в GTA 4? Няма ли някаква хубава кола да върви нормално и да не прави простоти? О, сега пак ли 2 часа ще говорите? Да, и също така забравих да кажа, че нашият герой Нико Бели не е бил доволен от Роман. Не. Честно да ви кажа, омръза ми с тези катсцени. Нищо друго не мога да кажа. Мога да кажа само No smoking every day. You're fucking crazy, man. You should lose few pounds. Otherwise, this beautiful lady is going to marry. I know. I'm a fat freak. What can I do? Hey, you dance? I will do, man. We spoke of this. Ай. Nico, you're driving us to a hardware store. Окей, бе, искам превратях кът сцената. Та, добре, доколкото разбрах, значи Роман дължим на Влад някакви пари, обаче да, той, нали, Рома не му ги е върнал. Не, радио, не. Как може да се изключи радиото? Без радио, без радио, без радио, без радио, без радио, без радио, без радио. Окей, в момента не гледам дали съм на правилната посока. Защо Роман само псува и говори за жени? Той лесбийка ли е? Ай. Дори не следвам къде ми е пътя. Опа! Защо си убивал някой? Роман? Коя баба си убивал? Окей, умирай. Добре, ето го място, на което трябва да стоим. Литаме. Nico, wait for me here while I go inside to clean up. Shit, I almost forgot. I'm giving you
О, имаме телефон? Ха-ха-ха! Holy shit! Но окей, албанците... Ако ли? Какво? Окей, как да отворим телефона? О, успях да зумна! Окей, добре, това от моя играл съм от дитя и преди. Фон, за какво той не вдига? Окей, с кое се вдига? Ага, с Space се вдига, да. Don't worry, I'm getting so many bullets, it's like I'm an AK. Тук. Това са указанията за телефона. Не. Не, аз не искам да набирам. Не, какво? Как се махаше телефона? Не, махни се, не. Не, аз не исках да... Не, как... Не, как се маха от телефон? Ще гаджета. Това не е гаджето на Роман. Роман? Тигни, това гаджето ти влиза. О, мъсче. Аре, идва, бе! Ето го е, спринтьора на века. Никой бели му отваря врата, защото сме пичове. Чао. Сега трябва да избягаме на тези пичове. Това ще стане много лесно, защото аз съм про на карането, просто най-добрия. Дрифтар, лош. Шет. Не гази този човек. Шет, виждам ги. Добре, аз не разбирам за какво трябваше да направим това. Просто да ги издразним. Аз обичам да дразна и умея. Мамо! Мен ще му вълнат от работа, бе, аз много кърта. Аз се изкърта на някой газа скоро. Така, диалога между тях приключи. Да не почва нов. Така. Ето, че тук трябва да дойдем. Ето тук. Не почва едно диалог, моето момче. Роман си има кар сервис. Това не бе забелязвам. Все пак почваме да пребоядисваме колата. Вече започват да ни се дават парички. Вече заплатяхме, имаме $30, мисля. Или 55, не видях точно. Не, май ни дах 30, ние имаме 55. Къде ми е къщата? Все пак Роман вече ни подари къщичката. Нали? Сигурен съм, че не ми я подарил. Много трудно управление. Слизай пъти от колата, бе, Нико мели. Сега. Как се въртя! Окей, хора, ще сейвам и приключвам този епизод. Надявам се да ви е харесал.